Натисна ли го? Да. Така, намираме се на Боровец. Положението е страшно в момента. Има страшно много хора. Работи само Ястребец, Експрес. Всички други съоръжения не работят. Опашките са много големи. Виждате отзад. Горе-долу чакане с половин час. Лифта от време на време спира. Горе-долу за около 15 минути сте догоре. Самия Ястребец Експрес. Самото спускане 15 минути, другото ви коства около 45 минути минимум. Ако нямате някакъв късмет, на изкуствено високите лифт картите за това, което се предлага. Снегът е много малко. Имате само вариант изкуствения сняг като основа, който е 1 метър. Отгоре лекичко снежец, който много бързо до обед вече се превръща в лед. Може да се пребиете за скиорите и просто много добре. За шусове могат да се нарадват, ако искат. Бързо каране, много хубаво. Тези, което трябва да внимавате, е огромни костюми преспи, които са блокове лед, да не се разбиете в тях, защото има смъртни случаи вече от именно такова нещо. На сноубордистите отвратително. Лед, хлъзгане, може да се счупите от всякъде. Като цяло обстановката на Банско е почти същата. Същата е горе-долу в Чепеларе и в Пампорово, където нещата са буквално лед с малко снежец. Ако искате за сноубордистите нещо наистина хубаво, може да посетите алтернативните места като Безбок и като Северотериевски езера. Там има възможност да се пускате извън пистите, има достатъчно сняг по високите върхове, но трябва да внимавате много, защото има страшно много лавини, особено в топлото време. До към обяд е страшно вече опасно да се спускате. Спускането по лавиноопасни места до 10 часа, не повече.